какво става Фейсбук? What up, baby? Я видим какво става тук. Дубиоза, колектив. Момент. Парите, какво става? Правим. Те помоля една работа. Какво става? Само Тодор. Това да го ставиш вътре. Тази вечер строежа, Скреч, Спенс и най-великия. It's me, goddammit! Документи, всичко ли? Ето. Строежа. Добър вечер. Има ли тиксове? Строежа, DJ Станчо представя за всички Фейсбук фенове. Еди ги момчетата от Скреч! Какво правиш, бе? Менко! Не съм виждал столни! Ще свирим ли на барабани? Ще свирим. Чай само да стопна.